música. Ортодоксалното е гробът на интелигенцията, а неортодоксалното е ключът към моята личност. Никак не е случайно, че тази мисъл на Бъртран Ръсел толкова се харесва на Вивиан Уестуд, че тя я обявява и за свой основен девиз. Парадоксът, крайната екстравагантност и клокочещото бунтарство са в основата на нейната естетика. Най-прочутата британска дизайнерка черпи вдъхновение от живота и предизвикателствата на младежките субкултури, от упадъка на ценностите от миналите епохи. Уестуд – едно истинско знаме на свободата в днешния моден дизайн, символ на разкрепостеността и антимодата. Днес, от игла до конец, ще проникнем в творчеството на Вивиан Уестуд. Ще се опитаме заедно с нея да хвърлим ироничен и насмешлив поглед към традиционното, към класиката в модата. Желая ви приятно гледане! Родена е през 1941 година в Блосъм, графство Дербишър, и истинското име е Вивиан Изабел Суайер. Животът ти е пълен с перипетии, независимо от това, че образованието общо взето се свежда едва до изкарване един завършен семестър в школата за изкуства Харо. Десетилетия по-късно тя е уважаван професор по мода в Виенската академия по приложни изкуства. От брака си с господин Уестуд има две деца, Бен и Джозеф, но не може да се каже, че семейството в класическия смисъл на думата е голямото им амплоа. Радикален поврат в живота и творчеството на бъдещата първа дама на английската мода е срещата и с Малкъм Макларен, един от основателите на прочутата панкарска група Sex Pistols, и общото им решение да създадат бутик за рокаджийски дрехи. Ето какво си спомня Вивиан Уестуд години по-късно. В модата попаднах случайно. През 1970 година моя приятел Малкъм Макларен, студент, който притежаваше невероятен гений, що се отнася до изкуство, ме помоли да му помогна за откриването на магазинче за стари грамофонни плочи с рок-н-рол музика, която на времето беше забранена да се разпространява по радиото и телевизията. Постепенно нейният интерес към уличното, битническото и хипарското облекло нараства до толкова, че тя започва да създава подобен тип облекло от кожа и латекс с много ципове и капси. Уестуд си спомня. Установих, че обичам да създавам дрехи, които после хората да носят по улиците. Дизайнер като с успех проектира облеклата на скандално известната пънк група Sex Pistols, изцяло издържани в духа на антимодата. Бунтарският и характер стилистката се опитва да обясни години по-късно последния начин. Мислехме си, че модата може да действа превратаджийски, също като плакатите, памфлетите и книгите. Освен това бяхме на мнение, че с рок-н-рол музиката на Sex Pistols ще извадим от релси световния порядък. След панкарския период, Уестуд се вглежда в друг модел на протестната култура и така създава началото на движението Нови романтици с колекцията си Пирати през 1981 година. Това е и първата и официална колекция, показана в зала Олимпия в Лондон. Оттук нататък хрониката е показателна за стремителното й развитие. Открива нов бутик в британската столица и го наименува Носталгия по кълта. Същата година, 1984, тя вече е сред петимата най-добри дизайнери в света. Редом с Ханае Мори, Калвин Клайн, Джан Франко Фере и Клод Монтана, по преценка на японски експерти. След още няколко години създава двете си прочути линии Gold Label и Red Label, за да се стигне до паметната 1990 година, когато във Флоренция показва и първата си мъжка колекция. –
къде трябва да се търсят корените на необикновения талант, на гениалността на Вивиан Уестуд в 18 век, през викторианската епоха или пък в разкъсваната от контрасти и заредена с духа на непокорството младежка култура, а може би като цяло в историята на изкуството. Нека се вслушаме в нейните откровения. Интересът на Вивиан към произведенията на художествената култура се подсилва компенсаторно и от духовни дефицит, който тя е търпяла като дете. Ето какво споделя самата дизайнерка. Родена съм в индустриален район и през детските си години никога не съм ходила на театър, в музей или в галерия за изкуство. Още по-малко съм се потапяла в литературата. Лондон ми отвори очите за всичко това и то започна да ми харесва. Сега всяка сряда се срещам в един музей с приятеля ми, който ме ограмоти в областта на литературата и си приказваме по цял час. Обожавам Хъксли, Джон Стюарт Мил, Пруст, Анатол Франс, както и балетите на Киров. Сексът и особено неговите естетизирани отклонения привличат властно вниманието на Вивиан Уестуд, не само като трайна отлика в поведението на модерните генерации, но и като възможност чрез неговите крайни дигизации да се изрази концептуалност, философия и нагласа. Сексуалните интерпретации и дръзкото еротизиране в модата на Уестуд доведоха до там, че започнаха масово да й подражават. Веднъж, като лансира на средата на 80-те модата на мини-кринолините, втори път, като постави ударението върху бельото и неговите атрибути, извеждайки го като горна дреха, и трети път, като шеговито интерпретираше гениталите в облеклото. Едни незабравими, макар и шокиращи и скандални дизайнерски хрумвания. Вивиан е чута да казва, че нейният идеал е един джентълмен, който от кръста нагоре е фин, изискан и аристократичен, а надолу е без панталони. Не бива да се подминава и обстоятелството, че дизайнерката избира такива сексуални перверзии, като садомазохизма и фетишизма, като основни символи и акценти в своето творчество. Може би защото чрез тях още по-разтърстващо и силно би могла да изобрази хаос и упадъка в обществото, да направи алюзия с острите социални конфликти, с главните екзистенциални проблеми на днешния човек. Thank you.
Вивиан Уестуд е поредното потвърждение на постмодернизма, като обобщаващо понятие за културата в края на нашия век. Нейните идеи, които съединяват накъсо бунтарското и вулгарното на уличния живот и изисканото и възвишеното от битието на аристокрацията, не могат да ни оставят безразлични. Тъкмо тази сплав от традиционно и провокативно е най-голямото и постижение в областта на съвременния моден дизайн. Трудно е да се каже с кое най-много въздейства изкуството на дизайнерка номер едно на Великобритания. Изключителното познание на световната култура и класическите образци, грапевината и бунтарството на пънк-модата или пък маниакалната прецизност на изработката. Вивиан Уестуд, гордостта на английската мода, носителка на ордена на Британската империя за заслуги към развитието на английския моден дизайн. Философията й? Не е достатъчно да си скандален по природа. Трябва да имаш и малко ум в главата си. Ето и асоциациите, които предизвиква една типична нейна колекция. Шоуто на Вивиан Уестуд започва с прецизна модна линия, но както винаги всичко това е само на пръв поглед. Дреките се отличават с бляскави детайли. Оловно-бял грим, шикозни чанти, копчета с нейните инициали, сферичната и търговска марка и, разбира се, вечните обувки с дебели подметки. Въодушевлението ѝ е еклектично. Минава през персийската стегнатост и стига до костюмите на малкия лорд Фаунтлерой. Нищо не е заковано във времето към едно и също място. Дантеленото трико е украсено с разкошни пискюли. Сложни мотиви са вплетени по необикновен начин в най-различни форми, прилепнали по тялото горнища и фантастични бикини. Фигурите приличат на пясъчни часовници. Буфан ръкави и турнюри подчертават тази форма с театрална женственост. Уестуд демонстрира умението си да смесва традиционното с авангардното, като използва класическа штампована басма, наслоена върху изкуствени материи. Класиката на Уестуд се появява сезон след сезон. Корсетът е преработен за вечерта с метална тъфта, а трико панталона, макар и скандален, запазва елегантния си вид. Пишните бални рокли винаги намират място в колекцията на Уестуд. Питите бодика и разкошните поли са един впечатляващ финал на шоуто. Вивиан Уестуд надминава лукса и елегантността на околната обстановка със своята колекция. От нейното творчество не бива да се очакват само провокативни и неординерни образци. Стилистката нерядко отива в другата крайност и предлага твърде консервативни и архаични образци, като по този начин продължава да бъде вярна на себе си. Именно такава колекция заснехме с оператора Коко Мечкоевски преди време в хотел Дорчестър в Лондон. Нека да се вгледаме сега в тези интересни кадри. Различни бяха догадките сред специалистите и в пресата относно първата от 8 години колекция на Уестуд, която щеше да се покаже в Лондон. Според едни, кралицата на пънк-модата щяла да шокира всички с поредни крайно екстравагантни приумици, а според други, с прекалено разголване на плата и облекла, които и най-развинтената фантазия не може да побере. Вместо това, в своята нова колекция Red Label, обаче дизайнерката бе заложила на топлите тонове, характерни за английската провинция. Кафяво, приглушено зелено, сиво и антрацитно. От тъканите преобладаваха вълната и вълнените смеси, финните туиди и плетивата, имитациите на кожа и кадифета и куприни в метализирано сребристо или златисто. Формите и силуетите са повлияни от естетиката на външността, характерна за 16 век в Европа, епохата на Тюдорите и рода Валуа. Thank you.
Всеки от присъстващите на дефилето получи писмото на Леля Вивиан до нейната племеничка Роузи. Писмото започва с думите: «Скъпа Роузи, знае, че младите хора обичат да бъдат бунтари, но наистина ли се чувстваш бунтарка, като копираш приятелите си?» По-нататък в писмото си тя приканва племеничката си да посети ревюто, отбелязвайки, че тези облекла са за възрастни, но и че също така са подходящи за млади дами. Вивиан намеква, че Роузи спокойно може да си открадне идеи от тази колекция и да подбере нещо за себе си по свой вкус и разбиране. В посланието не липсва и неизбежният в такива случаи момент на интрига, закачка и финно менторство. След ревюто в Лондон се вдигна голям шум, почти скандален, за това, че Уестуд използвала в дефилето невръстни манекени и по-специално две 13 годишни ученички. Сред подбираните месеци предварително от училищата подходящи манекени бе и 13 годишната Лара Копка. Майка й, която също бе сред публиката, парира нападките с думите: «Не разбирам защо се вдига толкова шум, че са използвали млади модели. Облеклата наистина са консервативни». Самата Лара е използвана и за ревюта на други стилисти, а за облеклата на Вивиан Уестуд тя признава, че не би ги облякла дори за да отиде на пазар. В тукашната преса се цитира и мнението на Мик Джагър, който бе сред поканените на ревюто. Рок-идолът изказа мнение колкото насърчително, толкова и поучително. Въпросът е сложен, няма нищо лошо в това да си модел, но не вреди, ако не престанеш да учиш, чет мое писмо. Светия темперамент, фриволност бележат финала на невероятното шоу на Уестуд, едно дългоочаквано завръщане в лондонската «Света е светих на модата». Своята колекция «Прет-а-порте» за лятото на 1998 година, Уестуд е вярна на своя стил, издигащ в апотеоз търсената еклектика и съединяваш по виртуозен начин късчетата от различните епохи и култури.
Изкуството на прочутата британска дизайнерка Вивиан Уестуд покорява поне с три неща. Първото е изключителната интелигентност и компетентност по отношение на естетическите знаци и символи на важни периоди от историята на цивилизацията. Второто – просмукването на повечето нейни произведения от духа на реалния живот, от уличния стил и ценностите на рок-музиката. Третото – ироничната дистанция, която кралицата на пънка запазва и спрямо действителността, и спрямо модата, и спрямо себе си. Толкова за днес. Симпатията е взаимна. Благодаря за вниманието и довиждане, скъпи зрители! La música.